Здрасти, YouTube. Имам фигури за продаване, които са качени в OLX. Но искам да ги покажа и така. Някой си мисли, че в OLX съм качил несъществуващи фигурки. Е, няма такова нещо. Всичко си е реално. Тук и тук са елити. Тие са тук по... обичани по-редки. Тие тук са Basics. Тук също пак има елити. Ето го. Ледения. С якия сколан така върви. Както ги виждате в OLX на снимка, така върват. Нищо не махам, нищо не добавям. Както ги виждате, тук ледени още веднъж. С червени на коленки тия тук шини или как се казват. Елит на Брок, елит на Шемас, елит на Джон Сина, на Хъл Хоган с две фанели върви, жълта и червена, тя с жълтата обута отдолу, облечена. Трите Хикса в дебюта му. Райбак, Елит, Мачо Мен, Сет Ролинс, Хъл Хоган, два елита имам на CM Punk с различни глави. Еми, ако се интересувате, влезте в OMX, пишете ми и аз ако мога да помогна. С нещо ще помогна. Цените варират от 35 до 65 за елити с аксесуари. Чао!